Здравейте, вие сте с подкаста Идеи за култура. Аз съм Юлия Владимирова, а мой гост днес е журналистът Владислав Апостолов, който от години следи киното, медиите, популярната култура и ще си говорим за това по какъв начин идеологиите, политиката и медиите променят обществото ни. Ще си говорим за политическата коректност, за това изчезва ли хуморът, поне този, който познавахме от преди години, и по какъв начин медиите се промениха през последните години. Разговорите се изместиха в подкаст пространството и заместиха традиционните медии. Здравей, Влади, добре дошъл. Здравей. Тъй като споменах вече някои посоки на темите, които ще си говорим, нека да започнем именно с подкастите. Ти си много активен в YouTube, в подкаст пространството, където именно се случват, така да кажем, свободните разговори, които някак си няма място за тях в традиционните медии, като телевизиите, където, знаеш, слотовете са много по-малки, не можеш да кажеш всичко, имаш все пак някаква цензура или автоцензура дори. Как през последните години наистина се случи това по твоите наблюдения? Откъде се появи тази тенденция? Това е напълно нормално и логично явление. Естествено, ние не откриваме топлата вода, ние следваме добре утвърдените тенденции, както повечето неща в западния свят, и тази подкаст мания тръгва и миграцията съответно на разговорите, на гостите, на темите от традиционните медии към подкаст пространството, стримовете вече, което пък е още едно развитие допълнително. Тръгна от Америка, но забелязвам, че в момента в опита си да не загубят тотално позиции, големите медии, големите телевизии се опитват да вкарат, да инкорпорират подкаст формата по някакъв начин, т.е. по-дългите разговори в своята програма. Разбира се, това е много по-трудно, защото те са много по-зависими от рекламодателите, особено големите частни телевизии. Те постоянно трябва да прекъсват. Там има един натиск и изискване да има постоянно включвания, покрития. Големия бюджет, който все още се разпределя за традиционните електронни медии, трябва да се оправдае. Трябва да е на екрана. Докато подкаст пространството, то се рафинира през годините. Също, ето, примера и вашия подкаст с този класен, елегантен декор. Обаче има усещане за непринуденост, непосредственост. Идеята е, че в крайна сметка, ако човек иска, наистина може да го направи само с един телефон, с една малка камера, да го направи от всякъде, почти без бюджет и без средства. И това обаче, тук Брет Истън Елис, автора на Американски психар, има една критика, тя е основно към заместването на кино с съдържание. Той казва, младите wannabe, младите искащи да бъдат творци, вече не говорят искам да направя филм, те казват искам да създавам съдържание. И той казва, че все пак има могат да бъдат маркирани отрицателните ефекти от демократизацията на киното, на медиите, постигната чрез този стремителен технологичен възход. И в крайна сметка старите пазачи на портата, гейткипърите, от една страна те са разглеждани много критично, като хора, които често неправомерно филтрират кое трябва да достигне до широката публика. Те бяха премахнати до голяма степен или смирени от възхода на подкаст културата, от възхода на създателите на съдържание. Обаче нищо не е никога само за добро, ние винаги трябва да гледаме нюансирано. И демократизацията на създаването на съдържание в крайна сметка доведе наистина до пръкването на постоянно всякакви подкастъри, стримари, ти много добре знаеш, хумора е вече само аз и нямам подкаст, нали? Всеки казва само аз нямам подкаст, всякакви хора се занимават с това нещо. Сега различно има няколко категории хора, които се занимават с медии, те са от медиите, те са журналисти и те мигрират от света на така стриктно регулираните медии към света на подкастите и свободното общуване. Но ги има и другите хора, които идват извън, те са изцяло извън света на медиите и започват да правят подкаст. И на едно ниво те могат да донесат свежа глътка въздух в онлайн общуването. От друга страна обаче в един момент действително се забелязва пак отново през доминацията на щатите и на англоязичния дискурс едно
сриване на нивото. Самия език, ние сме си го говорили и в други предавания с теб, че ако човек се върне назад и гледа програма по Българската национална телевизия от преди десетилетия, или по BBC от преди десетилетия, или по американските CNBC и другите канали от преди 20, 30, 40, 50 години, нивото е толкова по-високо, богатството на езика, израза, дикцията. И сега това нещо е запратено в небитието и имаш, за съжаление, тук трябва да се каже критично, полуграмотни, примитивни хора, да, ядрото е в Щатите, но го има навсякъде, вече и в България, които сядат пред едни микрофони, говорят абсолютни глупости. Тривиални, някакви клюки, някакви невнятни, невменяеми теми се вкарват в оборот, след това се режат на лентички, на рилсове и това е едно съдържание. Така че, за съжаление, трябва да отбележим, не за съжаление, трябва да го отбележим като истинно явление, освобождаването на общуването от старите рестрикции, от старата медийна конюнктура, от натиска на големите рекламодатели, от корпоративната скованост, донесе много блага на обществото, но цялостната демократизация на медийния пейзаж в крайна сметка привлече и хора, които никога иначе не биха били допуснати да се изявяват публично и на някакво ниво, но това започна още преди дигиталната революция, езика се срина, нивото се срина. Така че ние може да говорим за медийната революция, за подкаст революцията, за стрим явленията и през положителния прочит, но и през критичната призма. В крайна сметка, наистина ли това е място за по-голяма демократичност и повече свобода? С това започнахме нашия разговор. Действително ли тези пространства, подкастите, стримовете дават свобода, която я няма в другите медии? Тоест, да, всеки свободно може да изказва своето мнение, въпреки че, както казваш ти, стандартите, които имало преди, са занижени или ги няма дори изобщо, защото няма конкурс, няма изпит, кой може да води подкаст, кой може да седне пред камера, всички имаме телефони, всички можем да правим съдържание. Насищането, свръхнасищането със съдържание може в крайна сметка да доведе и до някаква степен това се случва, до умора от подкастите. Има такъв разговор в момента. Особено, пак казвам, в Америка, в Великобритания, не следя толкова самите европейски пазари, не говоря толкова и примерно другите езици, ти можеш да кажеш за Германия, как там се коментира местните медии и хора. Но се говори, че в крайна сметка може да има умора от подкасти, от стримари, въпреки че те все още изглеждат в своя пик. И даже не точно подкастите в момента, това, което забелязвам, което е привлякло и пленило въображението на младежката най-активната аудитория, са именно тези стримари, което на мен ми е доста странно и чуждо, особено тези стримари, в които те започнаха като хора, които играят някаква игра, примерно, и са на екранчето и общуват с публиката и очакват да им се дават някакви дарения. Също странен формат, който беше утилизиран и все пак за малко по-култивирани, рафинирани разговори. Но парадоксално виж какво се получи. Подкаста даде възможност и това започна от наистина така пионера на подкаст революцията Джо Роган. Даде възможност за нещо, което беше абсолютно немислимо и недопустимо в корпоративните медии по целия свят. Дълги, детайлни, свободни, с голяма доза импровизация, но и с много информирани позиции и мнения, разговори, 2-3 часа. И то не просто някакви, нали, той може да има някакъв много неформален разговор, той е фен на джуджитсото, експерт по джуджитсото, кани някакъв боец, 3 часа си говорят за джуджитсо и за шимпанзета на стероиди, нали, което е интересно и забавно, но често той кани учени, специалисти по биохимия, физици, математици и да видиш как един такъв истински експерт се разгръща в рамките на 3 часов дълбок детайлен разговор, който може да премине по целия спектър. Наистина беше свежа глътка въздух, беше нещо ново, вдъхновяващо, стимулиращо.
и донесе изключително висока добавена стойност. Парадоксално обаче, в един същ период от време, в една и съща странна, хаотична медийна епоха, ние имаме възхода на тези двучасови, тричасови, огромни, дълги дебати, разговори по-скоро, без прекъсване, без правила, без реклами, без регулация. И в същото време ние се намираме в момента в епохата с може би най-скъсен диапазон на вниманието, в което основното занимание на повечето хора е да скролват и да консумират няколко секундни клипчета. Краткото именно, клипче, което да. това пък не знам по какъв начин може да ни препрограмира невроните, динамиката и цялата биохимия на мозъка. Със сигурност оказва влияние, особено ако човек го почне в формираща възраст, когато фронталният кортекс още се формира. Ние знаем, че това е последния орган, който се доразвива. До 25 годишна възраст при хората, при човеците се формира фронталния кортекс на мозъка и не е ясно всъщност в момента какво поколение ще излезе с какви езикови и когнитивни изобщо възможности именно тази странна амалгама от многочасови стримове, от дълги подкаст програми и от абсолютна, според мен, пристрастяваща фиксация по кратките разнородни клипчета, които Негово Величество, които божеството на съвремието, алгоритъма, с най-главното, което мога да си представиш, ни препраща постоянно и ние в момента имам чувство, че до някаква степен всички работим за алгоритъма. Той е големия шеф. Не решава ли точно алгоритъма в всички тези социални медии и пространства какво да мислим? Всъщност ние сме подвластни на алгоритъма, това, което той ще ни предложи. Всъщност всичкото съдържание, което виждаме, като отворим социалната мрежа, която ползваме, е алгоритъм. Той ни я предлага и ни я дава, защото смята, че тя е подходяща за нас и иска ние да я видим. Има много интригуващо и според мен подлежащо на дълбоки, сериозни научни изследвания взаимодействие между ние, публиката и алгоритъма. Ние захранваме алгоритъма с нашите предпочитания, с наш интерес. Той е абсолютно бездуховен, безлик. И безполов. Безполов, най-вероятно господар. Той е като окото на Саурон, всевиждащото око на Саурон от Властелина на пръстените. И той го регистрира. Той регистрира нашите предпочитания и много често ни ги връща. Но ни ги връща, знаеш. Ние сме си говорили как случайно някакъв разговор за обувки, след това 3 дена не мога да се отървеш от съдържание свързано с обувки или с пътуване, или с каквото и да било. И тук мисля, че има наистина много почва за разговор относно взаимодействието между нашите предпочитания и алгоритъма. И дали в някакъв момент не е премината границата, в която алгоритъм е бил, разбира се, зависим от вкусовете, търсенията на хората, но в един момент той е станал всемогъщ и вече ние сме зависими от него и вече ние сме забравили какви са ни били първоначалните търсения и интереси. Не, аз например знам, мой дълбок детски интерес са динозаврите. И до ден днешен, след няколко търсения, алгоритъм ми дава много информация и ме захранва с динозаври. В този смисъл той действително изпълнява своята функция, но го прави по такъв понякога пристрастяващ начин, по който да те държи максимално време на екрана, в устройството, в съответните платформи. И съответно те прави, разбира се, свидетел и на рекламно съдържание, което идва, което захранва цялата тази гигантска машинария. В друг момент алгоритъмът може до такава степен да прекали с съдържание, което уж е по твой дизайн, лично съдържание, лично за теб, че да ти втръсне и така, вече не ме интересува, примерно след 18-тото рилче от Перу, след като си проявил интерес към Перу, си кажеш, не искам да чувам повече за Перу. Нали, прекали се, това се прекали. Тоест тази машинерия не може да ги мисли до такава степен, може би, нещата, но със сигурност първоначалното захранване от нас. И тук може би пак да се направи това разделение между сегашния алгоритъм, в който сякаш всички участваме и същевременно той е всемогъщ и всепоглъщащ, и старите пазачи пред портите,
които са определяли съдържанието. Старите вестникарски редактори, радио, шефове, големи медийни босове от преди интернет революцията, които в крайна сметка са преценявали какво трябва да се вижда. Но понеже те са преценявали какво трябва всички да виждат, и е имало усещането за споделена култура. Да, тя може би не е органична, тя е била много повече отгоре надолу, но е била споделена. Докато сега се размива понятието за споделена култура. Сега всеки има своя културен балон. Всяка група, всяка субкултура, всяка национална идентичност, всички имат някакви свои фрагментирани, алгоритъма се фрагментира и им дава много повече от същото. И има един голям разговор, че се е изгубило усещането за споделена култура, че няма такова вече нещо, че няма филми или книги, за които всички да знаят и всички да говорят. И че има много наситен интерес от определени групи към определено съдържание и това го прави невероятно успешно, но в крайна сметка не всички го знаят. Но пък само една добавка да направя, който е чел и след това е гледал екранизацията по Филип Кей Дик за Minority Report, беше филма на Спилбърг и там давах едно бъдеще, филм излиза 2002 примерно, и дават едно бъдеще, в което героя се разхожда и фактически всяка реклама през холограма е лично за него проектирана. Горе-долу нещо такова стана, само че през екрана обаче, през личният ти екран, а не навсякъде. Тоест ти не можеш да се разходиш по булеварда и всеки билборд ти да виждаш това, което е за теб на билборда и то да се променя спрямо интереса на всеки, но в екрана е точно така. Тоест до голяма степен и някои от дистопистите, големите дистописти на нашето време предрекоха това. Но да, то идва с изключително много промени в поведението, в начина на мисленето и не е ясно на къде това ще поеме, между другото, изобщо не е ясно. С подкаста, с стрима и въобще с начина, по който ние консумираме и произвеждаме медия, защото в момента цяло едно поколение израства с идеята, че то може да стане и вече е създател на съдържание, но не просто създател на съдържание, нали, знаете вече и другата изтъркана дума инфлуенсър, влиятелник, забелязвам някои така български патриоти използват вече тази дума вместо инфлуенсър и изтъркания термин. Че всеки млад човек в крайна сметка може да бъде създател на съдържание и да бъде влиятелен. Да има своята аудитория, да има своята публика. Да, това, което каза е много интересно, защото мисля, че с цялата тази трансформация и на самото съдържание, фрагментирането на формата на тези кратки клипчета, всъщност може би основният ключ е, че езикът е фрагментиран. Да. Промени се езикът, той е различен, не като в радиопредаванията, където преди години също е имало дълги разговори. Много често в този език се появява именно тази реклама, може да е скрита, може да не е скрита. Например, на мен ми прави впечатление, има подкаст, някакъв разговор, който е за нещо съвсем различно от света на рекламата, но изведнъж изникват някакви бутилки, шишенца, някакви неща се рекламират. Те излизат изпод шкафчетата, изпод футиолите и изведнъж, нали, се оказва, че ние гледаме, може би, реклама, една дълга реклама. В този смисъл, между другото, е много по-честно старото програмиране. Когато ти знаеш, че програмата ще бъде прекъсната за реклами, казва се формално прекъсваме за реклами, ти знаеш рекламния блок. Докато сега всичко е рекламен блок. Тоест, някакси парадоксално в търсене на освобождение от тези досадни прекъсвания за рекламни съобщения, всичко стана едно рекламно съобщение. Тоест, един по-успешен онлайн формат винаги може да бъде превзет на абордаж от гигантските корпорации и те да пласират вече по много по-творчески начин, много по-острумен начин, може би, а понякога и много по, както ти описа, дървено пришит начин в крайна сметка своята комерциална цел. Но и политическият език стана рекламен и търси точно това брандиране, което точно така. До някъде модерно маркетинговото позициониране и в политиката. Да. Това също, между другото, разбира се, идва от свръхдържавата, която през 20 век съблазни и плени колективното световно въображение и през рекламите, през съобщенията. Говорим, разбира се, за Америка. Това е държавата, която в крайна сметка изпионерства маркетинговия политик
именно през първите телевизионни сигнали, предавания на политически дебат и до ден днешен се смята за ключов един от първите дебати тогава между кандидатите за президент Джон Кенеди и Ричард Никсън. И понеже Джон Кенеди е толкова по-харизматичен, толкова по-продаваем за публиката и публиката това е някаква новост да гледат на екрана своя политик. След първата вълна от влияние, когато пък по времето на Рузвелт, един от най-могъщите американски президенти, тогава радиото е инструмента и тогава гласа по радиото е това, което в крайна сметка раздава авторитет от горе надолу. И от тогава вече се мисли за маркетингови политици и ние все повече виждаме и в България как да се брандира политика. Политика е схванат като продукт, който трябва да се продаде. И все по-малко участие има с такива дълги разговори, някакси той е прибран. Наистина речите на президенти като и Фидел Кастро дори някакви часове цял ден говори на конференция и не се уморява. Сега не можем да видим нещо такова от политическите лидери. Дори да са харизматични, те някакси са доста по-прибрани, пазят се и се стремят да не участват в дебати. Ние загубихме чувствителност към това какво е истински политически дебат. Те все по-малко участват в истински политически дебати, но за съжаление все повече участват в рилсове. Все повече участват в TikTok съдържание. Рилсовете замениха политическите дебати. Абсолютно. И TikTok също така. И все повече участват, примерно, такива в Challenger, в такива предизвикателства. Примерно много е модерно младите да се снимат в тези viral предизвикателства. И политиците, понеже искат да са максимално продаваеми и да достигнат до всички части на така гласоподавателското тяло на обществото и те се включват в такива изключително смешни неща и се включват в тези предизвикателства и участват. Или, примерно, аз изпомням преди време софийския кмет беше приел в Столична община един от най-известните и успешни стримери в света, 20-годишния младеж Шоу Спид, който обикаля целия свят и прави някакви номера, каскади, събира огромни тълпи. Той мина и през София. Хората над 25-30 години със сигурност не го знаят кой е. Може би са го видяли на някакво рилче, как скача или тича, или се състезава с гепард, или се среща с някакъв крал или президент в някой кътче на света, но пък за младите това е невероятно влиятелна, изключителна личност. Те следят всяка негова стъпка. Той е световна знаменитост. И ето и столичният кмет го прие, ритаха някаква топка там, той се провесваше от сградата, от фасадата и ето ти буквално пример от България, от София, от преди 1-2 години на тази симбиоза между TikTok ориентираното Reels съдържание и политическия маркетинг, в който кмета приема 20-годишния стример, който е известен с някои доста вулгарни, нали, това не е някакъв известен стример, който примерно свири на цигулка или изнася някакви такива постановки по Шекспир. Не, там даже по принцип някои от номерата са музрелищни, атлетични, други обаче са свързани с шумните флатуленции, разбираш ли? Обаче няма значение. Младите го харесват, то е с изключително сериозна маркетингова тежест в световен мащаб и българският политик го приема, приветства го, разпъва червения килим, образно казано, и казва, ето и ние, и нашата институция, която иначе е сериозна институция, разбира се превръща в платформа за твоето шоу, за твоя спектакъл, за твоя в случая наистина маймунджулък. Да, сетих се точно за теорията за обществото на спектакъла на Ги Дебор, който казва, че не е важна информацията, това, което в крайна сметка произвеждаш като съдържание, а спектакъла, шоуто, това, което се вижда и на момента влияе върху хората. И мисля, че това е именно нещо такова. Обществото на спектакъла обществото на се спектакъла, случва шоу. Обществото на шума, обществото, което вече до такава степен и тук включвам и себе си, и нас, сме пренаситени с сигнал, че не може да различим вече дали е шум или е сигнал. Отделно не може да понесем идеята все по-малко понесем идеята за тишина. И в крайна сметка това също е, според мен, много приятна тема за изследване. Много интересна тема и според мен тишината в последните години се брандира като
Лукс. Да, това е нещо луксозно. Ама истински лукс, нали? Истински Не като лукс, ония дубайския лукс, а истинския старосветния лукс. Нали? Old money лукса. Лукса на старите пари, лукса на стария свят. Имаше такива есета в медии като Ню Йорк Таймс. Защо богатите харесват тишината? Те искат да се скрият, за да не ги снимат, да не ги преследват, да няма никакви шумове около тях. Има в момента чета една книга на Том Улф за възхода на Лас Вегас и как той дава именно Лас Вегас, изграждането на Лас Вегас, на този оазис на хазарта в пустинята на Невада в Америка, като пример за култура, един от първите примери за скъпа култура, т.е. със стойност, с много пари, която обаче за пръв път не е направена от аристокрация, от висша класа, а за пръв път идва отдолу. В случая от организираната престъпност, но в крайна сметка се потребява и от... той ги описва като нови буржуа, но една средна класа, изключително богатата след Втората световна война Америка, която може да си позволи да създава влиятелна култура на базата на по-ниските некултивирани вкусове на по-нисшите слоеве. Или на слоеве като организираната престъпност, които разполагат с огромни средства, но нямат културни наслоения и натрупвания. Те не са естествена аристокрация. И това е много интересно, как след Втората световна война тези процеси се забързват и задвижват и ние живеем в момента вече в 70-та и 80-та година на културни явления, традиции вече, които не са създадени от специално отглеждана, предаваща си високи ценности на художественото изразяване и на архитектурата и на музиката, аристократични слоеве, а култура отдолу. И България мисля, че е абсолютно невероятно драматичен пример за доминираща култура, която изцяло идва отдолу, отново през по-ниските страсти и вкусове на повечето хора, плюс парите на организираната престъпност. Говорим, разбира се, за чалга културата. Защото какво е чалга културата, ако не пари и влияние от организираната престъпност, така наречения мутриархат в България, мутрите, мафията, и разбира се вкусовете на много българи, на много балканци, които свързват тази музика с наистина лекия, безотговорен начин на живот, с разпускането след тежка работа, ако са бачкатори или работници. Да, но този феномен тръгва от Сърбия с турбофолка. Да, балкански, разбира се, не е специфично за България. Тук говорим по-скоро, виж как дълго време културата е създавана от висшите слоеве, отгоре надолу и от аристокрацията. Аристокрацията създава култура. Нали, в България имаме ли аристокрация? Понеже нямаме аристокрация, именно понеже нямаме в България аристокрация, културата се създава от хора с пари. Хората с пари много често в България са така, някой би казал, безкултурни и примитиви. Нали, хората с пари в България това създават, това искат те да видят. Нали. И за съжаление понякога публичната среда отразява вкусовете на упаричените класи. И все повече, аз смятам, че това е вярно за България, много често, не винаги, публичната среда в България отразява вкусовете на хората, които са инвестирали в нея и за съжаление тя не е с високо качество. Аз мисля, че до някъде чалга културата е икономически феномен в едно време, началото на 90-те години, когато наистина едни хора, които се оказват с много пари, така започват да влагат в нея своите. То даже ти, ако си спомниш първите примери за чалга артефакти, те са безумно безбюджетни, те са изключително ефтини и може би тяхната ефтиност и непосредственост се е видяла на много хора, дали съзнателно или не толкова съзнателно, като едно освобождение от твърде строгите, дори за българския соц, норми от преди 89-та. Изведнъж имаме, нали, всеки може да прави каквото иска контраст. И текстовете не подлежат на цензура. Абсолютно. Можем да пеем за аз често давам пример, много добре си спомням през 90-те години вестникарските будки, как съвсем гордо, без абсолютно никакво прикриване и цензура и такова, и усещане за публична среда, окачваха първите масово започващи да излизат тогава порнографски списания. И ти се разхождаш с някакви вестникарски будки и си дете и виждаш брутални порнографски вестници и списания,
така щедро сложени на витрината. Да, 90-те години това бяха наистина много витрината на България. Цветни в това отношение. Цветни, вулгарни и пошли, противоречиви, хаотични. Тогава пък от друга страна започват, имаш в музиката имаш New Wave, нали? Да, има ли New също Wave сега? така. Има ли в момента музика, която да е толкова интересна, както е нова генерация? Нали? Това няма, това приключи. В момента имаме корпоративен продукт, в момента имаме алгоритъм. Да, изобщо дали може да има нова музика, която да е интересна, защото аз имам една теория, че нотите все пак са ограничено количество и има ограничени възможности за комбинации на тези ноти. Какво ново? Може ли да измислим нещо ново? Имаме Моцарт, имаме Вивалди, имаме Фреди Меркюри, имаме Ролинг Стоунс, имаме Ела Фитджералд. Изобщо имаме много велики. И съответно какво ново може да бъде велико? И по какъв начин то може да преобърне културата. Затова в последно време има само кавари на именно такива хитове, които са били хитове през 70-те, 80-те години, парчета на Аба и се правят едни ремикси, защото някакси индустрията е безсилна да създаде нови такива. Имаме едно усещане, че докато чакаме най-накрая да се възцари тази диктатура на изкуствения интелект, истински да е официално и да си знаем, че ни управлява алгоритъм, че се завръщаме постоянно, сме влязли в един режим на завръщане към носталгията. Тоест не завръщане към носталгията, а носталгия към старите. Към едни времена. Постоянно се възражда. Но това от много време. Знаеш, примерно в киното 90-те години и през филмите на Тарантино, и не само през неговите, те възраждат естетиката и усещането от 70-те. През 70-те години пък и с Междузвездни войни, но и с Индиана Джонс, Спилбърг и Лукас, ако говорим за масово забавление, масово кино, възраждат духа на приключенските филми от 40-50-те години. В момента имаме завръщане на някакво ниво към естетиката на неона и на синтезатора от 80-те години. Това е много, много силен момент в съвременната култура и забелязвам вече пък, след като може би до някаква степен се поизчерпа носталгията към естетиката на 80-те, започва сега завръщане към естетиката на 90-те. И в един момент стигаме до разговора, в който хора започват да разглеждат темата, че виж как всяко едно десетилетие има определена идентичност и облик, поне в нашите очи, но това в един момент някак си свършва и може би това ще бъде до момента, до който може да регистрираме до кога е имало споделена култура. Нали, широко споделена култура. Докато сега, в епохата на алгоритъма, в епохата на всеки създава съдържание, понякога буквално дори само за себе си, е много по-трудно да илюстрираме да има някое десетилетие идентичност или облик. От друга страна, все повече си мисля, че облика на нашето време, това е наистина облика на гигантските, могъщи ти би казала технофеодалисти, техномагнати, технологичните магнати. Даже вече не толкова корпорациите. Естествено, че корпорациите са нещо чудовищно. Но те в момента също ни управляват по някакъв начин. В момента имаш начин. няколко човека, които стоят на върха на онлайн търговията с Безос, но ето и той развива космически туризъм, развива изкуствен интелект, разбира се Илон Мъск, който развива космически технологии, развива изкуствен интелект, с OpenAI, Сам Алтман, разбира се Сергей Брини и там неговите партньори с Google и Alphabet, гигантски корпорации, които са новите властелини на света, с всички плюсове и все повече минуси от това стечение на обстоятелствата, от тази свръхконцентрация на власт и влияние в ръцете на много малко хора. И разбира се, тук се намесва вече доста по-така леко мрачния силует на компанията Палантир, на Питър Тил, на Алекс Карп, с идеята, че наистина като Палантир от пак Властелин на пръстените и всевиждащо око на Саурон, забравяме за всякаква последна унция, молекула, анонимност. И съответно независимост и личен суверенитет. Защото ние сами си го предадохме този личен суверенитет. В момента, в който си казахме, леле, колко е страхотно, ето това съм аз, само че в дигиталния свят и тук мога малко по-различно да се представя. Аз имам своя образ, личност и идентичност в дигиталния свят. Имам една идентичност дори вече, примерно за Instagram, друга за Facebook, трета съм в TikTok, правя клипчета. Нали, така човека създава. И фактически той обаче, за да има тази свобода и този достъп до публика,
той дава много от себе си, от личния си суверенитет, защото твърде много от нещата, които някога сме търсили, изговаряли, скоро може би и мислили, е някъде там регистрирано, някъде там има файлове, папки и е част от глобалното формиране, нали, на алгоритъм и се връща към нас като влияние. Доколко можем да изградим именно такъв личен суверенитет и според теб доколко можем да се борим и да създадем критическо мислене именно в такава провокираща епоха, в която имаме AI, имаме всякакви неща, които ни се дават като съдържание и ние можем да ги взимаме на готово, всякакви дъвки. Как критическото мислене и критическото мнение могат да удържат на един такъв свят, който всъщност ни казва точно обратното, че не трябва да имаме критическо мнение и ние дори не се замисляме за това. Ето виж, един от най-старите и могъщи, то не е само това, разбира се, но и с намигване към теб го казвам, инструменти за влияние, църквата, католическата църква, и нейното, разбира се, олицетворение Папа Лъв, той наскоро публикува на много остра критика към изкуствения интелект и към опасностите от изкуствения интелект. И нали, тук единия прочите, че натрупаната през вековете мъдрост на църквата предупреждава и това е нещо хубаво и примерно ето ти един пример за критично мислене от най-високо ниво, от Светия престол. От друга страна някой би казал, те просто не харесват конкуренция и нали, вижда се, че религията има все по-малко влияние, старата организирана религия и в нейната християнска редакция, докато изкуственият интелект, алгоритъма, социалните мрежи всъщност са новия господар на човешкото въображение. И нали вече естествено тази трансхуманистка идея да даунлоуднем съзнанието си някъде там и да нали, живееме вечно през тази технология. И това е един ярък пример за това. Все повече хора говорят за това. Самия Илон Мъск, между другото, предупреждаваше преди години, че може да се стигне от така наречена сингулярност и трябва да се внимава много с изкуствен интелект, защото в момента, в който определен изкуствен интелект достигне сингулярността и стане самоосъзнат, той може вече да произвежда още по-сложни и върховни изкуствени интелекти от себе си, т.е. машината вече произвежда други машини и в един момент машините, ако са достигнат, ако е възможно изобщо, защото това е философски въпрос, самоосъзнаване, да решат, че нямаме нужда, нали, машините, ние нямаме нужда от тия хора да им слугуваме по този начин, по-скоро те трябва да ни слугуват. И това, разбира се, е колкото нов футуристичен страх и тревога, толкова и стар порив да се говори за сблъсъка между човека и технологията, между човека и машината. В кой момент ние вече изобретили технология, нали, от първата пръчка като оръжие до космическия кораб, нали, един от най-великите кадри в историята на киното от 2001 космическа одисея на Стенли Кубрик, който той прави преливка и буквално от кадъра на праисторическия човек, който хвърля кокала си в небето, след като убил тапира. То кокъл се лети към небето и вече в преливката се връща, само че е станал космически кораб. Нали, от инструмента, от най-първобитния праисторически инструмент до космическия кораб, който ни отваря пъти към звездите. А и метафората за Франкенщайн също. Разбира се. Чудовището, което изяжда собствения си създател. И това е и стар такъв религиозен страх, човека, който взима ролята на Бог и бива наказан за това. Прометей, разбира се. Така че това е адски древно е. От самото самоосъзнаване на нашите предци, това е, както се казва, тема. Голяма тема е това. Но аз искам да се върнем отново в България. Ти спомена вече чалга културата. И тъй като нашия подкаст се казва Идеи за култура, това ли описва днешното общество в България според теб, чалга културата? Защото виж, че има много неща. Да. Има различни класи хора, различни градове. Тук в София се случват едни неща, в другите градове се случват други неща. Изобщо как виждаш ти културната карта в страната? Разбира се, тя е разнообразна. В никакъв случай не трябва да изпадаме в такъв
песимистичен редукционизъм. Преди наскоро станахме свидетели. Ето, и елитизъм, защото твоето мнение е твърде елитистко. Не, напротив, десетки хиляди хора на Iron Maiden, например, 50 години честа тази велика за мен метал банда, нещо доста различно от чалга културата. Това са сложни текстове, сложна хореография, в музикално отношение за някое деривативно и повторяемо, нали, не е Pink Floyd, обаче също съдържа много елементи и компоненти. И не е правено от алгоритъм, и не е правено от корпорацията, и не е правено от, нали, знаеш, едно време имаш артист, който си прави всичко, нали, имаш Боб Дилан. А сега имаш един артист, който е, примерно, те са го избрали, защото горе-долу може би да пее, но не е най-важното да може да пее, но е продаваем и съответно след това чак някой му пише песента, друг му пише музиката, трети му прави хореографията, четвърти така и това наистина е продукт, докато Iron Maiden не е така, Pink Floyd не са били така. Това са били истински артисти. И затова тук Франк Запа го беше казал в едно интервю много готино, каза, между другото старите дебели босове на студията, чичаците с пурите, които не разбират нищо, бяха много по полезни за развитието на музикалната индустрия на музиката от новите, и той говори примерно през 90-те го казва това, от новите така хипстери, псевдомодерни шефове, защото старите чичаци те не разбират, ти отиваш с някаква готина, такава интересна, нова, твоя си музика, творчество. Той казва, ще го харесат ли младите? Айде да му дадем шанс, да видим те да решат. Аз не разбирам, аз съм, нали, боса, с пурата съм, но нека те да решат, това го казва Франк Запа. Докато новото поколение, те смятат, че знаят всичко, те смятат, че те са уловили пулса на младите и те знаят по-добре от самите творци какво съдържание да раздават. И някъде там се случва това нещо, между другото, след 90-те, драстично влошаване на музиката, на качеството и драстично увеличаване на това усещане, че това е просто само един продукт, че това не е автентичният артист, който е там почнал от гаража, възходи падения, събират бандата, нали, има един идеализъм, дори ако искаш, има един бунт, а вече една корпорация казва, тук ни трябва един продукт, младите харесват това нещо, дайте да му го дадем. Тоест и в България смяташ, че тази система работи? Със сигурност България до голяма степен е така. Но ми е интересно как виждаш формирането на вкусовете в България. Единия прочите, че и това ще го кажат хора, които разбират повече от мен и следят сцената. Че те ще ти кажат, има страхотна музика, има невероятни банди, но ти не си ги чуваш, защото ти не ходиш по тия клубчета, де събира 6 човека, нали? Не слушаш underground музика. Нали? Това е истината, там е истината. Те няма никога да пробият в национален ефир, те няма да бъдат в реалити програмата, те няма да бъдат някакви конкурси, но правят невероятна, страхотна музика и, нали, може би е вярно. Това може би е вярно и е там. Но това е нишово, това е бутиково, там не се инвестира, то съществува като някаква градска култура. Нали, има и много фестивали интересни, така че в никакъв случай България не е само чалга култура. Чалга културата доминира, но тя не е абсолют. Тоест има разлика между нещо, което е с превес над останалите, има най-голям пазарен дял, събира най-много публичен интерес, но то не е абсолютно. Нали, в никакъв случай това не е така. Много поп-изпълнители също пълнят стадион Васил Левски, които не са чалга изпълнители. Именно. Графа, например, той. Не само. Най-големите легенди все още са Васил Найденов, Лили Иванова. Също така, и това са хора от една предишна епоха, които имат хитове и всъщност изпълняват същите тези хитове от 80-те години, от 70-те. Просто аз имам усещането, без да следя тази, нали, сцена, че чалга индустрията е една такава гигантска машинерия, която наистина бълва едноименни изпълнители, които всичките имат някаква публика. Тоест това е наистина много организирано, много силно и много търсено. И явно много близко до хората, наистина като страсти, като емоция, както казваш ти. Да, вероятно до огромна част от хората е така. Да, факт. Има и един друг интересен феномен, това, че и разговорите за култура се превръщат в идеологически лагери. И няма как да не те питам и за това разделение, лагеруването, което е характерно не само за България, нали, има го в Америка също, за демократите, републиканците, хората се скарват семейно, които са гласували за Доналд Тръмп и другите, които са гласували за демократическия президент. Нали, не е само тук, но ние тук някакси във всеки един спор, който възниква,
става идеологически. Да. Който, примерно, е културен. Да кажем, може е. да бъде за музика или за съвременно изкуство, също и за съвременно изкуство. Искам да те питам. Да. В България е много интересно, много е трудно да пришием определени музикални вкусове и предпочитания към определени партийни и политически крила и племена. Аз се пошегувах, пак препращам към концертата на Iron Maiden, буквално се снимаха демонстративно да покажат, че са на този концерт с тениски и хора, примерно от ДСБ и хора от ГЕРБ. И нали, аз даже се пошегувах, ето с глобката отново се събра, само че под формата на хода на концерта на Iron Maiden. Сега дълго време... Яна Йотова, президент Йотова, също се срещна с тях. Пълно покритие имаш. Също така, примерно, има голямо разделение. Ето сега, ако някой изразява, и това отскоро обаче, това сигурно се някъде леко започва, и после ще стане ясно защо казвам тези дати. Леко започва след 2014 и тежко ескалира след 2022. Публични изяви, асоциации с стриктно руска култура, било особено, примерно, ето сега, по-съвременна, директното е впраща ето в лагера на русофили, копейки, нали, хибридна война, Путин. Тоест, в момента ето едно предпочитание или интерес към руска култура, руска музика, веднага да поставя под подозрение в определени кръгове. Ама веднага да поставя под подозрение. Примерно, ако слушаш украински рап, си сейф. Няма проблеми. Слушаш украински рап, строиш незаконен украински град във Варна, няма проблем. Но го има това нещо. От друга страна, ето, ако пак говорим за по-вулгарните измерения на популярната култура, теорията на подковата, че двете крайности в крайна сметка се събират. Едно време, преди много години, то не беше толкова политизирано, но беше отново на класи и географски диференцирано. Предпочитанията за по-грубия примитивен хип-хоп, примерно на Мишо Шамара и там варненските рапъри, и по-острумния, по-ироничния, намигващия хип-хоп на абсурд. И на лицо хазарта Мишо Шамара. С прякорите, единия беше, нали, по някакъв начин олицетворява повече селския рап срещу градския рап. Простия рап срещу сложния рап. Умно красивия рап срещу, нали, тогава. Сега и двамата са, въпреки че един е евродепутат, а другия е шофьор на тир. Нали, да проверяват хората кой, ако искат. Може би да се досетите. Ето един въпрос за публиката. Кой от двамата, нали? Те са идеологически са почти с еднакви позиции. Виж колко интересно. А това бяха някакви архиврагове едно време. Докато други рапъри, които също тогава бяха част от умния рап, но не чак абсурд, сега са тежки русофили. Или поне, примерно, там Спенс, устата е такива. Така че дори през хип-хопа, защо казваме хип-хопа? Защото там имаш най-много възможности за заявка на обществени позиции. Нали, в една рап песен ти по дефиниция изказваш своето мнение. Това е твоята реч. Нали? Това е твой монолог. Докато при другите видове музика е малко по-трудно. Нали? Ясно е, метала се свързва с едни определени също политически виждания. Джаза няма политическа окраска. Класическата музика също. Класическата музика, тя може да се свърже с старите аристократични порядки, например. Да, с една възпитана и дисциплинирана публика, която от години е такава и всъщност ходи на такива концерти. Да. Това е една отгледана аудитория и публика. Но добре, можем ли да стигнем до някакъв момент, в който няма да има такова разединение и всички можем да сме обединени около някаква хубава кауза, идея? Кажем, свързана с култура, с нещо, което да се построи, нещо, някакъв нов проект. Изобщо може ли да не спорим за всичко, или това е изискване и условие именно на времето, в което живеем и на форматите, в които функционираме, именно социалните мрежи? Защото те също създават тази радикализация и така отдалечаване на мненията. Нали, с един човек, ако седиш на маса и се спориш, няма да се скарате. Най-вероятно после ще си говорите. Онлайн на второто изречение се заплашвате с убийство. Се заплашвате с убийство, и се псувате и повече не си говорите. Виждате се на улиците и отивате на различни тротуари. Виж, много интересно това с общата кауза. Сега и за степента на разединението. Разединението и спора, различните позиции и посоки в едно общество, те са условия на свободата. Затова, между другото, все повече пък чисто на политическо ниво се налага този дебат, че
поне високотехнологичните, високофункционални авторитарни общества, като Китай, например, се управляват по-лесно, отколкото пак много развитите, но демократични общества, където различните сили в обществото дърпат в различна посока. И това е, между другото, един много сериозен дебат, който няма някаква окраска, ти значи не си демократ, ти значи си такъв. Не. Много сериозни философи в момента и учени, и изследователи разсъждават върху този въпрос. Защото ето, примерно една Сомалия, това е невероятно свободна държава. Това не е тоталитарна държава. От друга страна, вече ако говорим за пълната степен на обединение, това също може да се изроди. Ти каза, може ли всички да се обединим и да няма разединение? Това е Северна Корея. Там всички са обединени, там няма наистина никакво разединение. Тоест, според теб е добре едно общество да спори и да има различия. Разбира се, въпросът е до каква различия. степен го прави. Защото И въпросът е, има ли ефект от това? Можем ли да създадем нещо в тези спорове или ние просто спорим и в крайна сметка нищо не създаваме? Всичко се разрушава и нямаме наистина единност в нищо хубаво. Въпросът е, ако ще се изгражда нещо, дали би било някакъв архитектурен ансамбъл, ново културно пространство. Или музей за съвременно изкуство. Нещо, което изисква висока степен на организация, инвестиция, координация и участие на различни сектори и сфери. Нека това да се направи, нека хората, от които зависи, да се обединят, но не може да очакваме севернокорейско преклонение от 100% от обществото. Затова аз леко бях скептичен към краткия, за щастие, надявам се, севернокорейски момент около Евровизия. Защото не можеш да очакваш абсолютно всички да са на твоето ниво на еуфория от това нещо. Но това може да се каже и за футбола, и за други неща. Нека да го има разединението, различните мнения, но да не са до онази степен, в която изпадаме в анархия. Нали? Златната среда между реда и анархията. Нали? Ако всичко е анархия, си Сомалия. Ако всичко е ред, си Северна Корея. Ние не искаме нито Сомалия, нито Северна Корея. Ние искаме една културна България, в която идеите за култура да си проправят път, но по възможност след цивилизован, възпитан, пък било той разгорещен дебат, разговор, но накрая хората, от които зависи, да запретват ръкави, да се обединят те около тази кауза, не всеки да дърпа към себе си, не всеки да си приписва кредити, да каже аз съм ви построил всичко, нали? Защото това също е много африканско и примитивно и доста има бивши български лидери, държавници, които излизат и затова са бивши, надявам се да станат бивши, които излизат аз съм ви построил всичко. Не си. Не си. И така. И тъй като спомена идеите за култура и към края на нашия разговор вече бих искала да те попитам все пак каква е твоята визия за културната политика в страната в краткосрочен и по-дългосрочен план. Ти по какъв начин виждаш развитието на културата последните години и може ли културата и изкуството да имат тази сила, каквато са имали преди? Говоря и за съвременното изкуство, за музиката, за всички тези неща, за които си говорихме. Изобщо, как виждаш ти една успешна културна политика? Аз за това никога до сега не съм бил, не че някога имам шанс, кандидат за културен министр, защото аз нямам разработена детайлна концепция и PowerPoint презентация, разбира се. Аз като журналист, като себичен индивидуален екземпляр със собствените си вкусове бих искал да видя в културния пейзаж неща, които на мен ми харесват, съзнавайки, че не се прави така. Тоест една култура трябва да е по-всеобхватна. Със сигурност трябва да има мост към миналото, трябва да има връзка с вековни традиции, трябва да се подчертае специфичен национален характер, т.е. ние не можем да кажем, ние сега искаме българската култура да прилича изцяло примерно на музикалната и филмовата сцена в Сан-Франциско или българската култура да прилича да е едно към германската култура. Традиционно ние страдаме, нали, като малка държава на трудно на географско разположение, завладявана през вековете от синдрома да имитираме нещо. Нали, дайте да го имитираме това нещо и ние да сме така. Тоест, един много според мен, пълноценен план би било да се запазва национален облик, да става въпрос само, когато е национална политика, че това е българска култура, не просто някаква култура, която може да се вземе и да се пришие, нали, където и да е, във всяка една икономическа зона. Затова страните са страни, с народи, които споделят общи културни кодове, нали, не един, разбира се.
Така че със сигурност трябва да има нещо национално и традиционно, без, разбира се, и това да се вулгаризира. Защото знаем, че националната символика носи трибаграници, чамове и такива неща много лесно също могат да се вулгаризират и да се осквернят и в крайна сметка да се получи обратен ефект. И в същото време да новите неща, новите тенденции, новите културни моди, влияния, да ги интегрираме, разбира се, да ги вкарваме. Аз лично, на мен голяма тема ми е състоянието на старите сгради в българските градове, в Пловдив положението е много по-добре от София. Старите представителни сгради от първите десетилетия на 20 век, а понякога дори от самия край на 19 век, са в окаяно състояние. Няма никаква... То може би повече общинска политика, но и архитектурата е култура. Това е облика на един град, това е визитната картичка. И да видя толкова страхотни архитектурни шедьоври, много от тях на велики архитекти, някои на западни, но много, например, на Никола Лазаров, един от най-великите архитекти, автор на къщите близнаци на Оборище и Евлоги Георгиев, и като видя някакви графити, изпочупени, помним голямата драма, искаха да събарят ето къщата с ягодите на Сан Стефано, някакви инвеститори. И това оттам трябва да се почне. От недвижимото културно имущество, културна ценност, много повече сгради да бъдат обгрижвани, реставрирани, да се получи една наистина европейска представителност на нашата столица, оттам и другите градове, разбира се. А оттам нататък аз като културна политика някак си да има насочена към определен тип музика или нещо такова, или примерно дават се пари за кино. Тук това е въпрос, аз го задам като въпрос. Бюджета, например, за култура сега, това е много актуално, бюджета тъй като за култура. вчера имаше слух, че с 10% ще бъдат намалени бюджетите. Говорим не конкретно за музика или театър и това какви постановки ще гледаме, а цялостна политика наистина. Бюджет, как се разпределя този бюджет и ние какво произвеждаме. Какъв е ефектът от всичко това? Какво гледат хората? Какво има в театъра? Какво има в киното? Какви са филмите, които България е произвела? Знаеш, това е между другото много, много сериозно. То не е противоречие, то е така неудобна ситуация. Филмите, които ще се гледат от повече хора, нямат висока добавена културна стойност. В повечето случаи. Филмите, които евентуално могат да бъдат по-експериментални, по-добре направени, по-сложни, те ще се гледат от малко хора. Това мога да го съотнесеш към музиката, към изложбите, към театъра. Кои са най-гледаните постановки? Наистина има постановки, за които не можеш да си купиш билет. И много от тях си халтурка. Аз това не го казвам като нещо лошо. Няма нищо лошо. Не всички. Но много от най-гледаните постановки са много масови такива. Или ако не са престиж, примерно ако гостува някой постановчик, това е културна политика. Престиж. Това е така наречената театрална реформа, която се случи през 90-те години и всъщност идеята е точно това, колкото повече билети. Ако има начин печалба. През културна политика, ако изобщо е възможно, това е отворен въпрос, да се култивира търсене и на нещо, което не е най-масовото, което не е най-лесното, което е малко по-сложно, например, но не е пък самоцелно експериментално, защото културният унанизъм, това също е много ясно, това също е проблем. Тоест, много е сложно. Това е малко като да вървиш по пълната въжена пропаст. Много е сложно да докараш такава културна политика, което да задоволи потребността от това да просветиш колкото се може повече хора, без да ги назидаваш, да се освободиш от тези закачили се за машинката с мазнинка, паразитиращи фигури, структури и компании, които това им е техния бизнес, е да получават пари от държавата за култура, а пък каква култура произвеждат е друг въпрос. И в крайна сметка да представиш пред собствената си публика, народ и пред света култура с национален характер. Защото това е българска култура. Ако българската култура няма нищо българско и не може и мога да кажа, това може да е словенска култура. Тя винаги ли трябва да отговаря българските теми? Не винаги. Да има един режисьор може да иска да постави на постановка, която е на американски драматург. Няма нужда да поставя задължително Хайтов, да кажем. Това ти казвам пак, това не е Северна Корея. Не може всичко да е. Казвам да има този момент. Това да е мисленето за националния характер да е заложено
в националната политика за култура, а не да е всеобхватно. Според мен пък най-важното е едно културно произведение, каквото и да е то, изложба, музика, театър или филм, да предизвика такова мислене в зрителя, което наистина да не му сервира на готовите клишета и стереотипи, каквито са реално, каквото е халтурата, това за което ние говорим. Нали, това са леки, елементарни неща, които са свързани с развеселението, с ентертеймент. Нали, ти отиваш да се разтовариш. С наличието на техника, с наличието на различни публики и създатели на съдържание, те хората вече го покриват това. Знаеш ли колко аматьорски пак такива контент креатори има, които си правят скетчове, които разиграват вицове. Нали, това го имаме. Това всеки може да го направи. Идеята е да се подкрепи или да се насърчи или да се създаде среда наистина за нещо и това го е имало и ще го има, надяваме се тепърва, наистина за нещо по-сложно. Нещо, в което изисква усърдие. Защото не всяко нещо е култура. Сега знам, че е и модерно, но някакъв слага в центъра на празна зала една гнила ябълка и казва, ето това е символа тук на световната политика, дайте ми $100,000 да представя своя проект. Нали? Какво усилие си направил? Какво усърди? Това е някаква гнила ябълка. Нали? Това е като шегата с чистачката, която чистила галерията за съвременно изкуство. Един път се оказа, че умела най-новото произведение, нали? Защото той е буклук. Нали? Буквално. Така че и това е малко по-така пареща тема. Мисля, кое е точно изкуство, нали? Да, трябва да продължим нашия разговор, свързани с съвременното изкуство и неговото влияние върху обществото и по какъв начин отразява всички тези световни процеси. Много ти благодаря за този разговор. Отново си добре дошъл в подкаста. Такъв беше днешния епизод на Идеи за култура. Можете да ни следите в YouTube канала, а епизодите се излъчват в партньорство с One Gallery и Free Arts Foundation.